От над 10 години се занимавам с този закон за привличане. И най-накрая реших да направя видео, в което да споделя как всъщност работи. И не само да споделя как работи, да изброя нещата, които съм получил и постигнал благодарение на него и как всъщност ги получих. Нашите мисли и емоции създават нашата реалност. Ако достатъчно силно успеем да изпитаме емоцията от успеха, от крайния резултат, не само да си го мислим, но да го почувстваме. Най-важното е да го почувстваме, да просто става. Първите 5 неща, които си пожелах да постигна: първо да завърша престижен университет, да си изгладя семейните отношения, и следващите 3 бяха буквално материални вещи. Часовник, телефон и кола. Всички тези неща ги получих и тогава осъзнах, че това наистина работи. Вярно, за някои от нещата ми трябваше известно време, най-вече за семейните отношения, университета също. Но материалните доста бързо ги получих. Часовник. Нямах тогава часовник, но всеки път, когато исках да видя колко е часа, аз просто поглеждах към ръката си, нищо, че нямам часовник. Поглеждах към ръката си и изпитвах това силно усещане, че той стои на ръката ми. Аз виждам колко е часа. И си вече си представях какъв е самия часовник. Стилен, хубав, който да ми отива. Също беше с телефона. Тогава исках, на времето беше iPhone 4. Аз тогава бях с телефон с копчета. И всеки път, когато посягах към джоба с телефона, аз вече бях с усещането, че оттам изваждам този iPhone. Колата също. Вечер, като си лягах, си визуализирах как всъщност карам тази кола. Съм си легнал в леглото и държа волана с крака, натискам педалите, ускорявам, намалям. Усещах еуфорията от шофирането и него го получих. Него имам предвид колата. В крайна сметка установих, че това работи. Имам толкова много методи, по които да манифестираме, визуализираме и да привличаме нещата. Те всички работят. Дали ще го запишете на лист хартия, ще го прочетете на глас, дали ще стоите пред огледалото и ще си говорите, че вече сте такъв. Накрая стигна до заключението, че, както казах, всички методи работят. Няма значение кой ще изберем, кой е най-удобен и лесен за нас. Крайният резултат е всъщност вече да изпитваме тая емоция, това чувство. Крайният резултат. Да живеем в крайния момент. Че това сме го постигнали. Че го изживяваме и сме благодарни. Когато бях в гимназията, си представях, че след университета ще работя в голяма компютърна компания. Малко преди да започна там, работех като разносвач на храна. Се случи така, че трябваше веднъж седмично, мисля, че беше четвъртък, всеки четвъртък трябваше да посещавам една бизнес сграда във Варна. И всеки път, когато влизах в тая сграда, отида на рецепция, за да взема ключа за склада, където да оставя и сортирам храната на служителите там, които работят, аз не влизах като разносвача на храна, аз влизах като човека, който вече работи тук. Усещах удоволствието от това да влизам всеки ден в тая сграда. Нищо, че влизах веднъж седмично. Работих там 5 години. Доста доволен бях от всичкото случило се там. Мога да ви изброявам безкрайно много примери от живота си, които съм постигал тия неща. Например, компютър. Някой ще каже, компютър, голяма работа, какво толкова се. Ама този компютър струва малко над... Струваше, сега вече не струва, но тогава малко над 10 000 струваше тая цялата конфигурация. Седях си пак в леглото, представях си вечер, че играя на него, играя игрите, които искам, доставя ми удовлетворение. Благодарях се всеки път, когато си помисля за него, че го имам. Нищо, че го нямах. Аз тогава имах някакъв лаптоп. После реших да изманифестирам друга кола, по-скъпа, по-хубава. Там в гаража е. Любов, работи и за любовта. Всичко може да получим и постигнем благодарение на него. Заключение е, че трябва да живеем в сега, в този момент, че го имаме, че го притежаваме и му се наслаждаваме. В момента имам тая любов, която исках преди години. 2023 година беше, когато се записах в дневника. Да, дневник. Не е смешно. Ако искаш се смей, ако искаш не дей, но е хубаво да си водим такъв дневник с целите, които искаме да осъществим, постигнем в живота си. Тогава бях във Варна и работех в MyPost. В тази мечтана работа. Но усещах, че това не ми стига. Искам повече. Искам това, което знам, да го споделям с хората и да помагам на хората да постигат целите и мечтите си. Всичко можем да имаме на този свят. Абсолютно всичко. Ще ми се повече хора да го осъзнаят и да творят живота си така, както те биха желали. Тогава си записах следното желание.
в дневника, да се превърна в родния си град, да намеря тая любов, която имам нужда, колата, която споменах малко преди това, и всичко това го постигнах за пореден път. Да, сигурен съм, че поне веднъж сте попадали на такова видео, в което ви обясняват закона за привличане. Нали? Как това, което мислим и чувстваме, го създаваме. Но реално не ни дават някакви практики, упражнения, с които да утвърдим това нещо. И аз мога да ти дам много лесно упражнение. Представи си, затвори си очи и си представи, че държиш лимон. Усети неговата кора, неговата форма, отхапи от него. Представи си как отхапваш от него. Усети вкуса му. Навярно ще започне да се събира слюнка в устата ти. Какво значи това? Ти не държиш лимон, обаче си го представяш, че държиш този лимон. Отхапваш от него, кисело ти е в устата и ти се събира слюнка, както на мене. Нашия мозък не разбира какво е реалност и какво е илюзия. Реално всичко, което си представиш достатъчно силно в главата, ако го изживееш, то се случва. Това е всичко. Това е цялата фантасмагория. Важно е да живеем в крайния момент. Ако така ти е по-лесно, вземи лист хартия, напиши нещата, които искаш, но ги напиши сякаш вече ги имаш. Не пиши аз искам, аз ще, изключи тая дума искам. Когато искаш нещо, ти всъщност създаваш пространство на липса. Аз искам нещо си, ма що го искаш? Защото го нямам. И докато разсъждаваш по този начин, няма да го имаш. Вселената не се интересува от това какво искаме. Тя винаги ти дава това, което си. Ако мислим за себе си, че парите трудно се изкарват, или че не заслужаваме да имаме любов, или че пък сме трудни за опичане, или обобщим така. Ако мислим лошо за себе си, лоши неща се случват в живота ни. И обратното, ако мислим хубави неща за себе си, че ние заслужаваме да сме щастливи, че ние заслужаваме да имаме човек до себе си, който да обичаме и да ни обичат, да се грижим за него и да се грижат за нас. Ако смятаме и мислим за себе си, че сме добри хора, това не означава, че винаги ще срещаш добри хора в живота си. Не, но просто ще ти се случват повече хубави неща. Когато мислиш хубаво за себе си и го мислиш в момента, не в бъдеще, не утре. Аз сега не съм такъв човек, ама утре ще съм такъв. Не, ти можеш реално да създаваш дори характера си чрез този закон, тая закономерност. Аз днеска съм безотговорен човек, ама от утре вече съм такъв. Не, почувствай го сега и живей го сега, че ти вече си такъв човек. Не гони мечтите си, изживявай ги, така да ти го кажа. Не се занимавам от вчера с тая тематика. Повече от 10 години и знам, че работи. Трудното е да се убедим, че ние заслужаваме да сме щастливи, че ние заслужаваме любов. Тия неща не са просто емоции, те са отговорности, които трябва ежедневно да полагаме, всеки ден. Когато се събудим, да изпитваме това щастие, че сме се събудили и да се благодарим. Да се събудиш е дар. Знаеш ли, утре може да не се събудиш. И защото днес си станал от леглото си и имаш възможност да твориш, трябва просто да се благодариш. Да, може да не получиш веднага това, което искаш. Повечето хора не знаят какво искат. Хубаво е да разберем какво точно имаме нужда от този живот. Какво наистина искаме. Как искаме живота да си го изживеем. Дали в щастие или в немотия. Дали в ухолство, така да го кажа. Нека ти кажа кое всъщност създава реалността ни. Нашето подсъзнание. Подсъзнанието създава реалността ни. В него се съхраняват нашите фантазии, въображения. В него се съхранява нелогическото. То е в дясната хемосфера на мозъка. В лявата е нашето съзнание. Там са нашите логически мисли, факти и доказателства. И докато ти смяташ за себе си, че това е факт, че живота е труден, го предаваш на подсъзнанието си. Подсъзнанието ти създава реалността. Ние нямаме контрол директно върху подсъзнанието си, но имаме върху съзнанието си. А то вече влияе на подсъзнанието. Съзнанието се намира в лявата страна, подсъзнанието в дясната страна. Управляваме подсъзнанието си чрез нашето съзнание, нашите мисли. Няма как директно и пряко да контролираш подсъзнанието си. Представи си, че си в кинозала. Нашия живот е екрана срещу нас. Подсъзнанието ни е нашата камера, а съзнанието ни е нашата филмова лента. Филмовата лента е написана от нашите мисли. Не знам по какъв друг начин да го предоставя като метафора. Но това наистина работи. Можеш да получиш онова, което не искаш и онова, което искаш. Ти избираш върху кое да се фокусираш.
Ти избираш върху кое да насочиш мислите си, върху това, което нямаш или върху това, което имаш вече и искаш да надградиш. Но дори върху това, което нямаш, ако достатъчно силно го изживееш и почувстваш, че го имаш, все от някъде ще ти се отвори, ще ти се даде възможност да го постигнеш. Не дей да търсиш логика в това. Не търси логиката, не търси доказателства как то ще се осъществи. Вървиш си по пътя и си мислиш за синя чехла. 5 метра по-напред тя се озовава. Как? Някой просто си е ходил и си загубил чехлата. Какво ти пука? Ще търсиш доказателства как се е случило това. Не ти трябва. Някой би казал, че толкова е те, аз мога да манифестирам лотарията. Искаш ли да ти дам пример с това? Да, и лотарията съм манифестирал. Колкото и налудничево да звучи, някой би казал ми, че изманифестира джакпота. Не съм стигал до там. Трябва да разберете, че не всеки човек в живота му фикс идея е да спечели от лотарията. Някои хора просто искат да бъдат обичани, да намерят човек до себе си, с когото заедно да градят живота си. Не всеки иска лотарията. Не всеки иска пък да има човек до себе си. Някои пък искат да създадат собствен бизнес, собствена марка, да станат нещо голямо в живота, да се издигнат, да бъдат шефове. Това е красивото в живота. Всички сме различни и всички имаме различни мечти. Аз лично всичко до момента, което съм си наумил, съм го постигнал. Бях започнал часовника, колата, да, и получих ги тия неща. Получих много повече от това, което съм си представил. И знам, че и занапред също ще работя с този закон. Но бих желал да опиташ. Дай си време за себе си, за да го утвърдиш в живота си. Ето какво можеш да направиш, ако не за един месец, защото поне толкова е необходимо, но поне за 21 дена. Опитай. Не, всъщност не опитвай. Да се опитваш и да се надяваш е за слабите. Нека ти задам въпроса, ти бял ли си? Цвета на кожата каква е? Бяла? Ама ти вярваш ли, че кожата ти е бяла или го знаеш, защото го виждаш? Не. По същия начин използвай това убеждение, че ти заслужаваш, че ти си човек способен да управляваш живота си по твое усмотрение, а не от външни сили. Твоята реалност, това, което те обкръжава, е вече резултат на твоите предишни мисли и предишни вярвания. Та упражнението. За 21 дена вземи един лист хартия. Напиши си всичко, което желаеш. Работата, любовта, материалните блага, каквото си прецениш, каквото си решиш. Ако искаш пък характер изгради, всеотдаен, отговорен, каквото си наумиш, напиши го на този лист. Но го напиши сякаш вече се е случило. Аз съм отговорен човек и постъпвам отговорен към живота си. Аз съм успешен човек. Успявам всеки ден. Всеки ден ми се дава възможност да успявам. Аз съм на мястото, където искам да съм. Примерно работното място. Искаш да работиш в някоя голяма компютърна компания, както примерно аз работи. Всичко това аз лично го изживявах и го пишех точно по този начин. Че вече съм там. Аз съм. Не ще. Аз съм там. Аз имам това. Аз се благодаря за онова. Да, напиши го на този лист хартия и всяка сутрин, когато станеш от леглото, не дей да бързаш да грабваш телефона, отдели време за себе си. Малко бе, човек, 5 минути отдели за себе си. Така или не, че денят ще е ангажиран. Отдели 5 минути, даже докато си миеш зъбите, ако щеш, не знам, докато си в тоалетната, просто изживявай го това. Тая сутрин. Вече си събудил и си вече той човек, който желаеш да си. Прави го сутрин. А ако пък намериш време и през останалото време от деня, прави го и вечерта, ако искаш. Ако искаш и по време на работния ти ден. Звучи налудничево, звучи трудно, но то е като прохождането. Ти как стана и веднага тръгна да ходиш или първо стана, залитна няколко пъти, падна, след това пак стана. Не става веднага. То е, както казах, с прохождането. Трябва ти малко време. От теб зависи. Ако го правиш веднъж седмично, не очаквай някакъв резултат. Както казах, т.е. като ходенето. Ти всеки ден си ставал и си се опитвал да проходиш. Ти не си стоял цяла седмица легнал и в неделя си решил като малък да станеш да проходиш. Не, имай търпение. Знам, живеем в много забързан свят. Дигаш телефона, каква пица? Някаква пица. Докарай ми я до 1 час. Хоп, след 1 час имаш пица. Поръчваш си нещо онлайн. На другия ден го имаш. Живеем в толкова забързан свят, където всичко, което решим да получим или постигнем и очакваме веднага да се случи. Не ставате. Иска се време. Това е най-лесното, което мога да ти кажа да правиш. Запиши го на лист хартия, вложи емоцията, че вече го имаш, наслаждавай му се, колкото и налудничево да звучи. Майко. Това е да се брейнвошнеш, да си самопромиеш мозъка. Що? Защото още от детската градина си играят с допамина ти. Да. После в училище, евентуално ако завършиш
поемеш и университет, след това и работа, семейство. Живота не е това, което ни представят за нормално и за общо прието, нали, че така е редно. Да ходиш на работа от 9 до 5, да нямаш време за себе си, да си постоянно ангажиран. Не, само се огледай за момент. Колко ангажирано е съзнанието ти всеки ден. Нищо не ти коства. Реално ти винаги можеш да се върнеш към старите си навици. И какво? Какво си загубил? Нищо. Си загубил времето? Не. Така ли, че си го губиш всеки ден. Това да живееш живота, който не искаш. На сила можеш да вземеш, но не можеш да дадеш. Келфайда, че аз ти обяснявам. Дори 1 час, дори 10 часа да ти обяснявам и да ти давам примери от живота си, как съм постигал разни неща, безкрайно много неща. Ако ти сам не го проявиш, желанието, намерението да го направиш, както казах, да се опитваш и да се надяваш, това го изключи от главата си. Не използвай такива думи. Искам, опитвам се, надявам се, ще или пък ще в бъдеще. Не. Действай и мисли в сегашно време. Сега. Аз съм този човек. Аз имам това нещо. Аз го правя. Не се опитвам. Изкуството да говориш. Всяка една твоя мисъл и емоция резонират. Имат собствена вибрация. Емоциите са по-силно вибрационни. Как да го кажа. Самата вибрация, която емоцията отделя, е по-силна от тази на мисълта. Но когато ги комбинираш, става магията. С мисълта си ти създаваш емоцията си. И това е достатъчно. Звучи лесно, но опитай да го правиш за някакъв период от време. Да речем за поне месец, най-малко поне 20 дена ти трябва, за да се самопромиеш. Да се самопромиеш мозък. Те така или иначе ти го промиват, както казах, още от ранна възраст, с детската градина. Как си играят с допамина ти. Слушай лелките, бъди добър с децата, изяж си манджата и ще имаш награда. Разбираш ли как още от ранна възраст си играят с допамина ти? Ако направиш нещо хубаво, ще получиш награда. Ако не направиш, ако пък действаш обратното си, непослушен, не слушаш лелките, закачаш се с децата, ами ще накажат. По този начин моделират съзнанието ти, че за да получиш нещо хубаво, трябва ти самия да направиш нещо хубаво, което не е задължително. Ти можеш да си лош човек, да си лош за останалите, но ако в съзнанието си мислиш хубаво за себе си, ти получаваш хубави неща. Как става? Ами става. Е така. Ти можеш да се държиш тапанарски с хората, но ако имаш това хубаво мнение за себе си, че заслужаваш този живот, той ти го дава. Вселената не се интересува ти дали си добър или лош човек. Да, може да прередиш бабата на касата. Да, може да бутнеш бастуна на дядото и да падне. Лоша черта е да си такъв темерут. Но ако мислиш хубаво за себе си, получаваш хубави неща. Малко е несправедливо, ама такова е. След детската градина идва училището. Там пък трябва да дигаш ръка, не за да питаш или да поставяш въпрос, казаното от учителя, че Слънцето е на 90 и колко милиона километра. Не, дигаш ръка, за да дадеш въпроса, ако нещо не ти е станало ясно. И те карат да зубриш някакви неща. Чехълчето, амебата, свойства, функции. Как ще ми помогне това в живота? Нека. Пълнят ни главите с всякакви глупости още от ранна възраст. Трябва да дигнеш ръка, да те вдигнат. Трябва да учиш някакви неща, за да изкараш добри оценки, с които след това да кандидатстваш и да завършиш. Евентуално да кандидатстваш, нали? След това. Ако си решил веднага да работиш, вала. Роб си още от 20 годишен. Да. Те хората си мислят, че са свободни. Не са свободни. Само си мислят, че са свободни. Свободни са онези, които наистина имат контрол върху мислите си и знаят как да ги насочват. И да се освобождават от лошите емоции и изживявания. Да, в живота си ще се сблъскваш с лоши изживявания. Но ако не им отделяш внимание, а просто ги пускаш да минат покрай теб, чудесно, току-що си научил как да живееш вечно благополучния живот, как винаги да си здрав, как винаги да си, щастлив. Като просто фокусът ти е върху само хубавото и игнорираш лошото. След като сме завършили училище, идва работата. То не е по-различно от училище. Изпълнявай си задачите и на края на месеца ти дават пари. С които пари живееш до следващата заплата. Да спестиш? Успех. Цялата система и целият живот е толкова сложно устроен, но това ще го обясня в някое друго видео. Това видео конкретно искам, първото ми видео, което смятам да споделя с вас, е как да творите живота си чрез вашите мисли
и емоции, като ги насочвате в мечтите си и целите, които искате да осъществите и как се случват всъщност. Дадох ви пример с лимона. Вие не държите реално лимон, но си представяте, че държите лимон. И защото си представяте и знаете вкуса на лимона, че е кисел, се образува слюнка. Извирайки от това упражнение, че мозъка ни не знае, не отсява кое е реалност и кое е фантазия, всичко, което си наумим и го изживеем достатъчно силно, че е реално, то се случва. Не е веднага, но се случва след известно време. Колкото повече задържаш тая емоция и мисъл, толкова по-бързо. Може и след час, може и след 10 минути, може и след на края на видеото, ако си помислил, че сега излизаш от вас и ходиш някъде, де да знам, и си представяш, 20 лева, бре, и ги намираш. Става. Как става, не ме интересува. Само знам, че става и че работи. Защото Вселената не се интересува от тия работи. Какво искаш? Тя винаги ти дава това, което си. Да, това видео ще е общо взето за тази тема. Винаги можем да се върнем към старите си навици. Но поне го направи за 20 дена. Напиши си нещата, които наистина желаеш. Защо казвам наистина желаеш? Сега, преди да свърша видеото, ще дам един пример. Тогава бях студент, първи или втори курс, не помня. Не работех, нашите ме издържаха. Но пък исках да имам кола. Хубава кола, не каква да е просто някаква си обикновена кола. Исках хубава, лимитирана кола. Тогава успях да изманифестирам Peugeot 406 купе. Да, лимитирана серия за тия коли, но нямах възможност да я изхранвам тая кола. И не я карах толкова често. Тя стоеше дълго време в гаража и от стоенето се счупи. Да, кола, която не се кара, се чупи. Там стигна до това заключение, че понякога да не получиш това, което искаш, си е дар. Трябва да знаем какво искаме, защото когато го получим, не знаем дали всъщност си навредим. Дали всъщност това е в наша полза. Искам този телефон, искам тази кола, искам тая жена. Оле, тя е много красива, оле, та. Да, обаче тая красива жена се оказва, че е с гнил характер. Безотговорна, мърлява. Какво? Само за секса ли ще ти? По-добре си наеми проститутка, изкарай си кефа и си карай живота. Дори да не е за жена или мъж или за любов или каквото и да е. За любовта, може би там е малко по-друга темата, но общо взето е същия принцип. Ако мислите хубаво за себе си и знаете, че заслужавате до вас да има човек, който да ви обича, и ако вие самите се дарявате с тая любов, до вас ще се появи този човек. Ако смятате за себе си, че сте трудни за обичане, че не заслужавате любов, че любовта е нещо кофти и вие самите имате лошо мнение за себе си, повярвайте ми, ще се появи някой човек, който ще се гаври с вас, който ще ви взима от енергията, от времето, от всичко и няма да дава нищо насреща. Трябва ли ви такъв човек? Аз не мисля, че ви трябва. Реалността около нас е плод на нашия вътрешен свят. Толкова много мога да говоря, обаче няма ми стигне времето. Пък исках да е нещо кратко. Нещо, което наистина да грабне интереса ти чрез моята история. Започни с нещо малко и просто го пусни. Не го чакай, не го очаквай, защото то няма да дойде. И живей го сега. И може утре да го имаш. Относително е. От теб зависи колко силно го желаеш, колко силно го държиш в ръката си. Но за да стане, започни с нещо малко. Ти първо трябва да разбереш, че това работи и да се убедиш. Няма как да стане, ако тръгнеш с имам Ферари. Ти ако до вчера си карал Балканче, не става те. Не става, защото умът ти е толкова промит. Още, както казах, от детската градина. След това училище, евентуално университет, след това работа, след това семейство. Толкова са ни ангажирани мозъците, че нямаме време за себе си. Някой би казал, как да няма време за себе си? Аз ходя на фитнес и това ли ти е времето за себе си? Остани сам със себе си, с твоите мисли, с твоите мечти. Това е всъщност време за себе си. Изправи се срещу твоите страхове. Не ги избягвай. Изправи се срещу тях. Ако можеш да ги отработиш, ако не, вярвам, че можеш да намериш начин. Другия път ще ти споделя как всъщност живота ни е манипулиран. Ще вляза по-дълбоко в тая тема за училищата, работата, системата и как хората всъщност вярват, че този свят и този живот е управляван от правителствата. Ще стигнем до там. Чао!